Гледате изборното студио на Евронюс България. Отправяме се към щаба на Ваня Григорова, за да чуем първите думи на кандидата за кмет на БСП и Левицата след края на изборния ден. Какво ли подкрепа от другите политически сили? Предвиждат ли някаква среща? Официална подкрепа. Това е едното и ако наистина подиреда на балотаж, така се очертава, кампанията започва още от днес. Къде смятате да концентрирате вниманието си и как да убедите, хората, които не гласуваха за вас или изобщо не гласуваха днес? И как може да стопите тази огромна разлика, която има да се отрази? По отношение на това, от кого ще търсим подкрепа? Още в самото начало, при откриването на кампанията, заявихме, че търсим подкрепа от всички партии, коалиции и неправителствени организации и, разбира се, отделни хора, които припознават нашите каузи, които смятат, че малкият човек всъщност не е малък, а има достатъчно основания той да бъде поставен в центъра на политиката на Столична община и че бюджетът на Столична община трябва да обслужва интересите на мнозинството. По отношение на втория въпрос... Къде, с кого смятате да се срещнете в срещите? Ние продължаваме отново срещите... Да, благодаря. Ние продължаваме срещите отново с хората по места. Разговорът ни винаги е бил с гражданите. Между другото, ние сме формацията, ние сме коалицията, която направи най-много срещи на терен. Както срещи с асоциации и сдружения, като например тези на хората с увреждания, така и срещи с гражданите в крайните квартали. И като казвам крайните квартали, имам предвид наистина забравени от досегашните управляващи места. Ще търсим обаче конкретна подкрепа от представители на Възраждане. Нека да видим, колеги, нека да видим първо резултатите, окончателните да излезат и тогава ще коментираме повече. В момента единствено и само, както ви каза и госпожа Григорова, търсиме подкрепата от софиянци за нашите послания, които сме развивали през цялата кампания и от които няма да отстъпим. Там нататъка вече кой ще ни подкрепи, това е отделен въпрос. Не влизаме в никакви задкулисни договорки, в никакви сглобки, в никакви некоалиции. Ние търсиме подкрепата от софиянци за нашите послания и политики, които сме развивали през цялата кампания. Това е което може да ви кажа. Може ли да се обадите на сами да се изправите? Ето е най-сетне червената ябълка. Послужихте си, трябва да благодарите и на вас секретар, обаче извинявам се. На господин Таков, на господин Паскалев, гледа ви Кирил Добър за тук и други сигурно да ви виждам. Как ще процедирате този нататък в БСП обаче? Това е големия въпрос. Благодаря ви за момента. Това е което имахме да кажем по въпроса. Моля ви се наистина, госпожо Беновска. Кажете, че благодарите. Само секунда, там имаш един въпрос. Разбира се, не е. Да отговоря. Да, може. Първо благодаря за ябълката. Помня, че когато ви давах първото си интервю, вие казахте, че няма да ми дадете нито една от ябълките, с които разполагате. Радвам се, че най-сетне съм заслужила червената ябълка. Аз вече две съм хващал. Да. По отношение на БСП, понеже споменахте. Ние продължаваме да работим по каузите, които ни обединяват. Нека да изчакаме обаче финалните резултати. БСП или Левицата са си отделни формации, които имат собствена политика. Те биха могли да отговарят сами за себе си. Аз съм представител, аз съм кандидат на Обединената Левица. И всички останали въпроси ще отговориме съвсем скоро. Само един въпрос, госпожо Григорова. Изправихте се срещу всички, буквално. За вас лично тази победа какво ви носи? Увереност? Беше ли тя за вас мечта? Или бяхте убедени за това, че може да постигнете това, да отидете на балотаж? И може ли да добавя, че биете ли Васил Терзиев на балотажа? Това е една разлика. То е срамно да бием мъже. Айде си. Дейте така. То е срамно да бием мъже, но ако се наложи, ще трябва да ги бием. Извинявайте, вашия въпрос. Вашата лична победа. За моите... срещу всички. За някои неочаквани. Аз се изправих по-скоро срещу досегашното управление,
33 годишно управление, което доведе до тежко раздържавяване на столична община. До това тя да се превърне в най-голямата агенция за недвижими имоти. Към момента смятам, че ние вече имаме първа победа. Независимо какви ще бъдат официалните резултати утре. Защото хората разбраха, че оставайки без активи, столична община вече не е стопанин. Тя е рентиер, тя е търгаш. Това, което аз ще направя, ако отида на балотаж, е, че столична община ще върне функциите си на стопанин и няма повече да се отказва от отговорността да управлява столицата. Това е нещото, което се... Чухме част от първото изявление на Ваня Григорова, кандидата на БСП и левицата за кмет на София.